Работя. Сурсунов, с изключително убедителен успех. Коментар за матча първо. Първо трябва да кажа, че за хората, които са гледали по-детално матча, изиграхме може би най-силното си първо по време през пролета. Със страхотно настроение влезнаха момчетата, много леки, свежи, агресивни, бързи, пъргави. Просто беше истинско удоволствие да ги наблюдаваме. 0 на 3 на половинето, в интерес на истината, беше най-малкото, с което отбора на Поморие се отърва. При всички положения, макар че си бяхме казали на почивката, че няма да сваляме оборотите, така имаше елемент на подценяване през второто полувреме и се видя, че така, второто полувреме, определено от чисто спортно-техническа гледна точка, беше по-слабо за нас, но с оглед на 0 на 3 предината, която имахме, е обяснимо. Много е интересно. Как успявате да мотивирате футболистите, след като вече целта е изпълнена, влезахте в първа лига и изиграхте един изключително добър матч? Сега, в интерес на истината, наистина доста трудно е да бъдат мотивирани футболистите и още повече така последните 2-3 дни след официалното ни влизане в първа лига, наблегнахме повече на празненствата, по-малко на тренировките, нещо, което е съвсем нормално, но вътрешният правилник на клуба в това отношение е железен. Ние си играем за премиите, имаме и допълнителни бонуси, така че и финансовия стимул пред момчетата в този матч не беше никак малък. Радвам се, че намериха сили да влезнат и да вземе така трите точки в този матч. След последния матч, който официализира влизането в първа лига, нямаше яснота относно договора все още на господин Спасов. Има ли промяна от тогава до сега? Да, аз съм последният човек, който може да коментира тая тема. Това е въпрос на разговори между господин Спасов и господин Манолов, така че не мога абсолютно да вземам никакво отношение по въпроса.